За следващата 2019 година Министерски съвет предлага в частта съдебна власт да бъдат отпуснати 704 милиона лева. Магистратите поискаха 769 милиона, но това тяхно намерение не беше изпълнено. На свое извънредно заседание магистратите решиха, че отпуснатите пари от Министерството на финансите, макар и по-малко от поисканите, ги удовлетворяват и дадоха своето положително становище. Бюджета на съдебната власт през 2019 година спрямо този за 2018 година увеличен с 113 млн. 197 хиляди. Надяваме се, че този бюджет ще удовлетвори нуждите на съдебната власт, в това число и по органи. От съдебната сфера настояваха за увеличение на заплатите за 17%, но и тук искането не получи зелена светлина. В нашия проект за бюджет беше заложен 17% ръст, като идеята беше, на комисия бюджет и финанси, идеята беше да се компенсира изоставането в минали години. Но така или иначе разчетите, които са заложени в разчетите на, от страна на Министерството на финансите и се внася проекта за бюджет от Министерския съвет са 10% ръст. В проекта бюджета е заложено през новата година по-натоварените и специализираните институции да получат по една заплата бонус. Повишение има и от страна на капиталовите разходи с 11 милиона, а в тях са предвидени и средства за електронно управление. Очакванията за промяна при средствата за работно облекло на съдебните служители не се сбъднаха. Така и следващата година магистратите ще имат право да получават до 2 средномесечни работни заплати в бюджетната сфера, т.е. по около 2000 лева годишно.